Следващите минути на фокус и повод за размисъл – нашите заплати, мечтите и реалностите. Колко искаме да получаваме и колко реално получаваме. Сега ще ви споделим данни от ново проучване. Ще ви кажем и кои са авторите на проучването след секунди. Но става дума за проучване, което показва, че една четвърт от българите смята 3000 лева за оптимална месечна заплата. 38% от хората получават, посочват 4000 като доход, който ги удовлетворява. Данните, както ви казах, са от проучване на платформата Work Talent, която се занимава с търсене и предлагане на работа. Сега тези данни са непредставителни, но как кореспондират с реалните заплати на трудовия пазар и официалната информация от Националния статистически институт и колко трябва да е минималната заплата, която да отделят работещите хора от линията на бедността? По тези теми говорим заедно с Мария Минчева, която е заместник председател на Българската стопанска камера и президента на КТ Подкрепа Димитър Манолов. Добро утро! Добро утро! Сколко се различава онова, което не е малък процент от запитаните в това проучване очакват като заплати и реалностите? Всъщност въпрос трябва да е колко пъти. Добре, колко пъти? Статистически, вероятно, около два пъти. Нали? Вие самата споменахте, че това не е представително изследване. Това не, е това е очакванията. Ето 4000... И те са се сблъскали с такива неща. Ами аз искам това да е така, ама то не е. Защото в България произвеждаме това, което произвеждаме, нали? И то дава толкова, колкото дава. Така че друг е въпросът защо е така, друг е въпросът защо ние не използваме достъпните ни европейски фондове, защо не си оправяме енергетиката през Европейски модернизационен фонд, нали, в който има пари, и ПВУ-то с всичките критики и така нататък, и така, и въобще отношението ни към европейските фондове и как ги разходваме. Ама това е един по-голям и философски разговор, а тук май за по-малки неща искаме да си приказваме. И все така, има ли сектори, има ли професии, за които тези заплати не са просто постижими, а са реалност? И сега? Има, разбира се. Сега още, че от тази извадка не се вижда така демографията на тези, които са посочили отговорите. За каква заплата говорят, за начална заплата, когато постъпват на пазара на труда, или това са хора с някакъв опит, които търсят да сменят, на какъв тип позиция заемат, в кой град живеят, нали? Защото тези неща са важни, говорейки за очакванията. Аз бих казала, че са ни все нормални очаквания с оглед на човешките потребности, защо не и повече. Сега реалността е такава, че в зависимост от сектора има определен дял на човешки труд, който се влага. И колкото е по-голям дела на човешкия труд, толкова по-голямо значение има за крайния продукт, който се произвежда или услуга, стойността на заплащането. Където имате дейности с висока добавена стойност, там и високо професионален труд, там заплащането е по-високо, за съжаление, концентрирано в по-големите градове. Секторите и дейности, които са с повече ръчен труд, повече човешки труд, като дял от цялото, от всички разходи на работодателя, съответно равнищата на заплащане са по-ниски, така че няма едностранен отговор на този въпрос. Погледнем и квалификацията и уменията на хората всъщност, и това, което могат да правят. Нали, много е широк разговор, доколко са реалистични, къде, как. Ние видяхме, че данни от НСИ, които са понеже спомнахте НСИ, хубаво е да отбележим тук, че статистиката с нейния инструментариум не може да ни каже цялата истина за това, което става. От една страна, статистиката няма как да хване това, което се доплаща нерегламентирано, първо, от единия край. От другия край, статистиката не може да хване някои неща, които се отчитат като заплати, без да са. Тук, какво имате предвид? Тук имам предвид това, че излезе преди време, излязоха данни за хора, които отчитат месечно, че получават 3-4 милиона лева заплата месечно. Всъщност това са друг тип доходи, които се отчитат като заплати, защото заплатата над 3500 лева няма осигурителни вноски. Да. И тези неща, нали? И тези 3-4 милиона лева, които няколко човека получават, отчетени като заплати без да са, статистиката ги мери като заплати, ще е някакво друго да направи. И всичко в тази история е ужасно криво. И ние сме водили с работодателите разговори, защото той ще почне и днес в НСТС за минималната заплата, нали? Там, където никога няма да се разберем.
Но това какво значи средна работна заплата, нали, е много важен въпрос, заради, най-малко заради тия две крайности, за които ви споменах току-що. Всъщност, говорейки за данни, това, което е интересно и по повод и на темата за минималната работна заплата, където аз съм малко по-голям оптимист, че все пак е възможно да се разберем, когато говорим за критерии. Оказва се, че ние статистически не знаем колко са тия хора, за които ние говорим. На минимална работна заплата. Как така? Ами ето така, сега ще ви дам пример. Данните за осигурени лица върху минимална работна заплата към месец юли са за 164 000 души, малко повече от това, от които около 18 000 пенсионери, осигурени върху минимална работна заплата. Данните на НСИ година преди това, за много повече. За същия месец са за 400-450 хиляди души. Има един много голям лаг между тези данни, което ние се опитваме да разберем всъщност къде идва, защото и двата вида данни са официални. Са официални. Тоест, ние не знаем първо... Обяснение? Търсим информационното обезпечаване на процеса по договаряне на заплатите. Ние искаме да знаем първо как са разпределени доходите в населението? Кои са групите? Значи, ако вземете от най-ниския доход до най-високия, къде има най-големи струпвания на хора, които получават определен вид доход? Защото в крайна сметка заплащането е политика, нали, политиката по доходите е да се стремим да има едно по-балансирано разпределение, а не всички да взимат един размер заплати от 1000 лева. И това е един от критериите, разпределението на заплатите, които трябва да се прилага при директивата за минимални работни заплати, а ние дори тук, тръгвайки това да разсъждаваме къде са, първоначалната картина ни липсва. Тоест, и първа стъпка е за това да имаме такива данни, които всъщност да ни показват ясна картина. Колко хора са на минимална работна заплата, колко време престояват на тази минимална работна заплата, имат ли други източници на доходи, които следва да бъдат отчетени. Тази заплата как отразява покупателната способност и това е връзката с издръжката на живота. Нали, това пък са компоненти, които са важни за колегите от синдикатите, но така вървим в една посока, в която малко ще сложим ред в кашата. Според мен така ми се струва, че... Ние трябва да тръгнем от някъде. Въпросът е, да, че ни се налага да го правим по-бързичко. Ами така е. И може нещо да пропуснем. Нали за това и беше измислен механизъм, който да обвърза минималната работна заплата с средната за страната. Това не е механизъм. Този механизъм търпи доста критики от двете страни. И те го критикуват и ние, макар и диаметрално противоположни позиции. Според нас това трябва да е най-малко толкова, колкото пише там. Според тях това е ужасно много. Говорим за 1077 лева по прогноза за 1 януари до година минимална работна заплата. Стигаме до там, какво значи средна работна заплата. То е голям въпрос. Какво значи средна работна заплата? Защото преди малко нахвърлихме тук два крайни примера за това, но има и по средата, има и други неща. Ако тръгнем да изследваме, защото се спомена и териториално, и по професии, и по какво ли не, нали? Има твърде много неща, които изкривяват картината. Спомняме си как тогава беше въведен този механизъм на бързичко в рамките на такава, едно политическо наддаване, ако това е думата. Беше въведен този механизъм, който не харесваме и те и ние. А какво ще правите сега на тази тристранка, така популярна, да, в която ще обсъждате размера на минималната работна заплата, защото механизъм има. Какво искате от... Механизъм няма, има формула, която е най-лесно. Но политика не може не е да се прави с формули. Много малко се говори за бюджетното въздействие на МРЗ. И всъщност допълнителен елемент към това, което каза господин Манолов, при изчисляване на средната е минималната. Административното вдигане на минималната автоматично вдига без всякакви други условия средната за до година. Така ние се отдалечаваме от реалността и това, което може да си позволим вкъщи, като имате един бюджет, то е в рамките на някаква сума пари. И ако вие непрекъснато харчите повече и се обръщате към банките да ви кредитират или към бързи кредити, в един момент сметката просто няма да ви излезе. Тоест ние трябва да търсим някакво сечение, което е възможно да бъде платено от икономиката. Нашия фокус като работодателска организация е много по-насочен към това какви политики да има в България, които да вдигат икономическия растеж, който да може да плаща за по-високи доходи. Не сте съгласни обаче с размера 1077 лева? Не сме съгласни с начина, по който е определен. Това е много важно да го подчертаме. Но така определен, той се прилага. Формулата се прилага в формулата момента. Формулата е в кодекса на труда. Нека да ви обясня какво ще стане днес, защото наистина нещата изглеждат малко налудничави.
Дотолкова, доколкото този дебат не може да проистече някакъв практически резултат, защото закона пише така. Да. Обаче в закона също така пише, че за да има такъв размер на минималната работна заплата, правителството трябва да издаде постановление. В следващия закон обаче пише, че правителството, когато преди да издаде постановление по тази тема, трябва да ни събере нас в Националния съвет за тристранно сътрудничество, да си кажем какво мислим. И единственият практически смисъл от цялата тази работа, доколкото ще го има, той ще бъде всеки да си каже какво мисли по темата. Но нищо не може да се промени. Нещо като психотерапия ще си направи. Вие нямате възможност. Може ли да се промени формулата? Политически сигнали, но по същество там нищо не може да бъде променено. Нека не се заблуждаваме. Тоест формулата си остава закона тази. Пише... Постановлението не може да пренапише формулата. Има обаче един друг елемент. Има една директива, която трябва да бъде приложена до 15 ноември. 15 ноември е след днес. След днес е, обаче е преди 1 януари. И тогава нашия закон пряко ще противоречи на тази директива, защото там са записани 4 критерия, които при нас изобщо не съществуват. Това е малко спорно. Дали ще е противоречие или ще е различие? За нас е противоречие най-малкото, защото тези елементи ги няма. Обаче работим в МТСП, обсъждаме няколко различни варианта, между другото. И аз очаквам не до 15 ноември, но в рамките на следващите месеци ние да имаме реално механизъм, защото тази формула 50 от средната, тя не е механизъм, тя е формула и държавата не може да се управлява с формули, не е сериозно. Там пише, че тя трябва да бъде в един коридор минималната работна заплата между медианната и средната. Изобщо не. При нас това, което е написано, стъпва на едната теза. Не беше направено по най-добрия начин. Би могло да се направи иначе. Дали ще стане, ми е трудно да предскажа. Още повече пък до 15 ноември в тая политическа бъркотия, защото преди малко с Тома Биков си говорихте тук сигурно половин час за разни неща и вие не сте за изборите. Не сте задръстени от оптимизъм, нали? Както и ние не сме. Добре. Да видим дали ще ни дадат повече поводи за оптимизъм и доколко мечтаните пари могат да станат реалност. Да, само да кажем, че онова, което хората тук или една част от хората смятат за оптимална заплата, е минимална в 5 европейски държави. Ама както се казва, нека не ни става тъжно да мислим малко по-положително. Продължаваме напред.